Какво предстои в днешния ден за пожарникарите от Казанлък? За пожарникарите от Казанлък днес предстои охрана на целият пожар. Един пожарен автомобил ще бъде предислоциран на такова място, където може да наблюдава цялата площ на пожара за евентуално възникване и съответно реакция при необходимост. Коя е ваша най-критичната ситуация по време на борбата ви с огъня? Най-критичната ситуация по време на борбата с огъня беше създадена от факта, че местността е трудно достъпна, обрасва с доста дървета и храсти, също така и вятъра, който постоянно меше своята посока и сила.